Какво показва трусът от разделата на ГЕРБ с позициите му в спецслужбите? Защо е страхът от осветляването на кредитите от касичката на властта, Българската банка за развитие? Повтаря ли Изправи се мутри вън истанбулския и будапештенския модел на коалиционна търпимост на опозиционните сили в името на свалянето от власт на авторитарни политици? Гостенка Татяна Дончева, лидер на Движение 21. Сметката от енергийното управление на Борисов пристигна. При липса на диверсификация, природният газ ще поскъпне с над 13% от 1 юни. Защо Булгаргаз проспа търговете за внос на азерски газ от ТАП? И защо интерконекторът с Гърция се отлага за средата на идната година? Гост Васко Начев, енергиен експерт. Подкрепата от Кремъл за диктатора Лукашенко е показателна за това докъде може да стигне Путин, за да запази своята власт. Въпросът е какъв полезен ход имат Европейския съюз и Съединените щати в един обвързан свят, в който икономическите интереси диктуват влизането в спирала от опасни за демокрацията компромиси. Коментар на Деян Кюранов, политолог, преподавател в Новия български университет. Всичко това в денят с Веселин Дремджиев.